И здравейте хора, как сте? Днес ще започнем една нова поредица, която е, както виждате, ще чета книги или приказки. Разбира се, трябва поне да прочета една-две книги. И сега да ви покажа книгата. Тя се казва Български народни приказки. Ето я, малко не се вижда надписът. Можете да си я вземете. Ако ви хареса какви приказки има в нея, аз повечето ги знам, но нека да ги прочетем. Така. Първата е Косе, Босе и лисицата. Според мен всички от вас се знаят, но нека да си я припомнят малко. Косе, Босе и лисицата. Едно косе, босе си свило в гората гнезденце, за да се снася там яйчеца, ала лисицата се научила да ходи всяка сутрин при него и да му ги взема. Косе, босе, дай ми едно яйчице. Примолвала се тя и птичето и давало. На другия ден пак заставала под дървото и казала: Косе, босе, дай ми яйчице, че ми дойдоха мама и тати на гости, да им сваря чорбица. И косето, нали, било с добро сърчице и пак и давало. Така, нека преминаваме на следващата страница. Давало и накрая му останало само едно яйчице. Затова, когато сутринта хитрушата отново дошла и му поискала, то промълвило: Нямам ли со вече яйчица? Едничко ми остана, не ми го вземай, моля те. Щом нямаш яйчица, косе, теб ще изям. Заплашила го лисицата. Нямало какво да стори птичето, дало си и последното яйчице. Не могло да си измъти пиленца. На другата сутрин, като знаело, че комицата пак ще дойде и като няма вече какво да й даде, ще изяде него. Косето се разплакало. В това време край дървото минали жени, които отивали на нивата и го попитали: Защо плачеш, косе? Ох, как да не плача, въздъхнало бедното птиче. Лисицата се научи да ми взема яйчицата. Всяка сутрин идва и аз си давам по едно, но ето, че все пак свършиха и не можах да си измътя пиленца. Днес пак ще дойде, но вече нямам какво да й дам и мене ще изяде. Не плачи, косе, босе, успокоили го жените. Ние си имаме едно куче Шаро. То ще го скрием отсреща в шумата и щом кума Лиса дойде и ти поиска яйчице и ти кажи: Нямам лиски яйчице, всичките ги свърших. Там в шумата се е заровила в една кокошчица. Иди, вземи я. Така. Последни 2 страници, хора. Така. Речено сторено. Когато лакомицата дошла и поискала яйчице, птичето й рекло: Нямам лисо, нямам повече яйчица, но моля те, не ме яш. Там в шумата се е заровила една кокошчица. Иди, вземи нея. Зарадвала се лисица. Хора, това не е просто повторно четене. Ето на друга страница съм. Просто птичето се моли 2 пъти. Така, само да видя докъде бях стигнал. Зарадвала се лисицата и се разровила в шумата, за да извади кокошката. А кученцето това и чакало. Бързо изскочило от скривалището си и я подгонило. Едва успяла комицата да стигне до хралупата си
и да се скрие вътре. А Шаро застана отпред и я зачакал да се покаже. Тя като не знаела, че е отвън, започнала да пита краката си. Вие, краченца, как викахте, докато ни гонеше кучето? Беш лиске да бягаме, беш лиске да бягаме. Тъй викахме реклите. Мили какини крачета, как ще им купи бутуши? Ами вие, ръчички, как викахте? Продължила хитрушата. И ние така думахме. Беш лиске да бягаме, беш лиске. Мили какини ръчички. Кака ще им купи Хора, това малко, тук тази дума беше малко трудничка, но да, нека да продължавам. Да знаете, в този епизод ще прочита 2 приказки, защото да не става много кратък. Така. Мили какини ръчички, как ще им купи гривнички? А вие, ученца, как викахте? Явно, че не е последната. Така. И ние така викахме. Беш лиске да бягаме, беш лиске. Мили какини ученца, как ще им купи огледалца? А ти, опашчице, как викаше? Дръж, куче, лиса за опашката. Дръж, куче, лиса за опашката. Така виках. Тъй ли? Чакай тогава да те дам на кучето да те изяде. Викнала лисицата, уж за да я сплаши, като все още си мислила, че е сама. После, без да се двумни много, подала пухкавата си опашка през вратата, а кучето само това и чакало. Като я захапало, като я задърпало, то тегли навън, тя навътре. То навън, тя навътре. Най-сетне успяло да я издърпа и дало такъв хубав урок, че повече не посмяла да вземе яйчице от нито едно косе в гората. Така, хора, това беше, както чухте, първата приказка, която е Косе, босе и лисицата. Както казах в началото, предполагам, че всички я знаят. И да, нека да преминаваме към втората, която е Момче и вятърът. Аз по принцип я знам от малък. Не знам дали вие я знаете. По принцип тя не е толкова известна като Косе босето. Но нека да ви я прочита, да се запознаете с нея или да си я припомните. Така. Момче и вятър. Живяла в старо време бедна жена. Тя си имала едно момченце и много го обичала. Веднъж го пратила да донесе брашно от хамбара, та да умеси хляб. Детето напълнило тавата и тръгнало да я носи на майка си. Ала докато вървяло с пълния съд, духнал вятър и му отнесъл брашното. Втори път отишло то в хамбара и напълнило тавата. На връщане пак духнал вятър и всичко отвяло. Момчето много се разсърдило и за трети път се върнало за брашно, но и сега вятърът го разпилял и в тавата не останало дори и малка прашинка брашно. Не на шега се разгневило детето и тръгнало да търси виновника, да иска брашното. Вървяло и най-после стигнало до вятъра.
Добър ден, поздравило то. Дал ти Бог добро, отвърнал домакинът с дрезгав глас. Какво искаш, момче? Искам брашното, дето го разпиля. Ние и тъй сме сиромаси, а ти ни остави съвсем без хляб. Вятърът се замисли и рекал: брашно нямам, ала вземи тази кърпичка. Тя ще ти дава ядене всеки път, когато поискаш, стига да й речеш: кърпичке, дай да ям. Благодарило детето за Хора, тази дума не я знам, заради това се забавих. И тя е драгоценния дар. И така, нека да продължаваме. Драгоценния дар и тръгнало към дома. Ала пътят бил дълъг и на смрачаване един добър овчар го опътил към близкия хан, за да пренощува там. Хора, ако се чуете защо чета хан, хан е като местенце, в което отсядат хората скитници, а не хан като хан Спаръл, хан Крум, хан Кобрат, хан Муртак и другите. Затова просто да не се чуете. Така. Нека да продължаваме с следващата страница. Просто има, как може да видите, две страници. Аз сега четях тази, сега ще почита тази. И след това тези двете, след това тези двете и след това и тези двете, не по-скоро само тази. Да, и готово. Така, нека да продължаваме. Като дошло време за вечеря, то седнало на голяма празна маса, извадил кърпичката си от торбата, послало я и реко: кърпичке, дай да ям. Още не издумало и пред него се наредили какви ли невкусни гозби и чудни питиета. Всички хора в хана онемели от почуда. Ханджията е човекът, който работи в ханът. А ханджията и ханджийката е женски род, и ханджийката страшно му завидели. Много им се приискало и те да си имат такава чудна кърпа, та без труд да печелят от пътниците, скоро скроили план как да се здобият с нея. Така. Готово. И нека да продължа. След вечеря момчето си легнало и тъй като било много изморено от дългия път, на часа заспало. Тогава домакините влезли тихо при него и полекичка му откраднали кърпичката, а на нейно място оставили друга, най-обикновена кърпа, която и зала хляб не можела да даде. Рано на другия ден гостенчето си тръгнало към дома, но пристигнало вкъщи, разгърнало кърпичката пред смаяните очи на майка си и реко: кърпичке, дай да ям. Ала и зала хляб не се появил пред тях. Няма какво да се прави, продумало детето. Ще се ходи отново при вятъра. После взело кърпичката и отишло за втори път при него. Добър ден, дал ти Бог добро, отвърнал домакинът. Защо дойде пак? Идвам да ти върна кърпата, тя не дава вече ядене. Ти ми дай брашното. Позамислил се вятърът и рекал: брашно нямам, но вземи това козе.
щом му кажеш: козленце, дай ми пари, то на мига ще ти изсипе цяла торба с жълтици. Благодарило момчето за хубавата отплата и тръгнало по пътя към дома. Вечерта пак се отбило в хана, където му заменили кърпичката за да пренощува. Както си седяло, решило да провери дали козлето наистина разбира от дарбата, която му приписал вятърът, та му реко: козле, дай ми пари. Един момент, хора. Така. Козле, дай ми пари. И този час на масата се струпала цяла купичина жълтици. Гостенчето от сърце се зарадвало и си легнало спокойно да спи. Не, хора, не мога, ще пия малко вода. Така, нека да продължавам. Един момент само да намеря до къде е стигнал. Така. Ала ханджията и ханджийката видели всичко през една пролука и решили, че няма да излезе да се здобият, че няма да е зле да се здобият с такова чудно козле. През нощта, докато пътникът спял дълбоко, те разменили козлето му с едно най-обикновено, което не давало пари. На другия ден момчето се отправило към дома. Още щом влязло в къщи, викнало майка си и рекло: виж, мале, чуден дар ти нося. Козленце, дай ми пари. Обърнало се после към животното. Ала нито една жълтица не се появила пред тях. Грабнало детето козлето и отишло пак при вятъра и му викнало сърдито: вземи си дара, прашното ми върни. Не се гневи, отвърнал вятърът. А вземи тази пръчка. Тя ще оправи работата, като й кажеш: удряй, пръчко, никого не ще пожали. И най-седне, хора, последната страница. Това видео вече става 11 минути. Това за четене мисля, че е доста. След това е неродена мома. Та съм я чел, но в следващия епизод ще я чета. Нека да продължаваме с един момент само да... с момче и вятър. Така. За пореден път тръгнало момчето към дома. Вечерта отново се отбило в същия хан. Дошло му на ум, че тук трябва да са му взели вълшебните дарове. И когато... Един момент. И когато викнало на ханджията и ханджийката: удряй, пръчко, и като се развъртяла оная ми ти пръчка, ни ханджията, ни ханджийката пожалила. Като видял мъжът, че не ще има спасение, започнал да вика: ще ти върнем кърпичката и козлето, само кажи на тая пръчка да спре да бие. Заповядало тогава момчето на пръчката да спре да ги бие. Взело си кърпичката и козлето и взело, весело си отишло у дома. Така, хора, това беше от тези две приказки, които бяха Косе Босе, той или Сисата и момент, ще отворих тук, и Момче и вятър. Следващия път ще продължим с тази
чудна приказка, на която не мога да разбера смисълът на заглавието. Дори да съм я прочел. Неродена мома. Ето, да видите първата страница. Ето това е тя. До сега четох ето това. И да, хора, това ще бъде от мен за днес. Ако ви харесва тази нова поредица, можете да оставите лайк и да се абонирате за каналът. И както също да ви кажа, гоним 100 абоната и на 100-ният абонат имам много голяма изненада за вас. Ще организирам мембър клуб, в който абсолютно всички, които гледат каналът ми и се са абонирали, могат да влязат. Затова нека да ударим 100 абоната и да го организирам. И така, хора, това беше. Нека да се сбогуваме. Това го чета в познайте. 10 през нощта. В 10 часа през нощта. И по принцип утре не съм на училище и затова стоя толкова късно. И бай-бай, хора. Това беше от мен. С тези две хубави приказки и тази хубава книга, която ще продължа да чета. И защо отново, значи, хора, това нещо на айфоните да обърнат, всички букви и цифри да са обърнати, когато е селфи, просто не знам. И така, хора, довиждане.